От цялото земно кълбо, маслодайната роза Дамасцена вирее най-добре в долината на розите, в България. Заради природата, планините, земята, въздуха, там се произвежда най-високо качественото масло от роза в света. Маслодайната роза идва в България от древна Персия, още от древността. Първите писмени сведения за цветето от Дамаск, което е култивирано в България, са от 1652 година. С розопроизводство се занимавали фамилии, които били сред носителите на прогреса и културата в България. А маслодайната роза е поминък и истинският символ на България от векове. За всичките тези стотици години българската роза и извличаното от нея розово масло са символа на силата на природата, на най-добрия, на най-трайния, на най-финният аромат, извлечен от розовия цвят. 2 грама. Толкова тежи един цвят от маслодайната роза Дамасцена. На 3 милиона цвята, всеки един откъснат от човешка ръка, са нужни, за да се направи 1 килограм розово масло. И за всичките тези години, през които се прави розовото масло, начинът, по който се извлича, не е променен, въпреки бумът на технологиите. Експерти заявяват, че българското розово масло е чист и екологичен продукт. Необяснимо е как то може да бъде обявено за синтетичен или за вреден продукт. Розовото масло е натурален продукт, който се получава от маслодайните рози, роза Дамасцена, която е известна в целия свят. Розовото масло се получава единствено от розов цвят и добавена вода, промишлена вода, които се подгряват до 100 градуса по Целзий. Добиването на розовото масло е чрез най-екологичния и така наречен green метод за получаване водно-парна дестилация, при което не се използват никакви химични разтворители или вредни за хората вещества. Използва се водна пара, вода, и която увлича етеричното масло, и това е най-екологичният и най-природно съобразен получен продукт. Розовото масло е натурален продукт, който не може да се причисли към синтетично произведените препарати. В розовия цвят няма алкалоиди или потенциално опасни за здравето и за въздействащи по неблагоприятен начин върху здравето на човека вещества. Не само, че не е опасно, то има много лечебен ефект. Розовото масло може да се използва за много различни болести и много хора купуват от нас розово масло за лекуване на бъбрецки. Япония, Китай, много страни от Азия, Северна Америка и Европа предпочитат българското розово масло. Използва се в хранително-вкусовата промишленост, фармацевтиката. Изключително желано е за висококачествената парфюмерия. Уникалното е също неговата трайност, защото то не се променя при дълго съхранение. Това е едно от най-ценните му качества, че химичният състав е много стабилен и дори след стотици години при правилно съхранение няма вредни образуващи се съставки в него. Уникално е със състава си, повече от 300 компонента, и това го прави широко приложим най-вече в парфюмерията, в козметиката, в медицината, в аромотерапията, в бита на хората. Това е един широко приложим продукт. За по-малко от месец, един път в годината, е възможно да се набере цвета от маслодайната роза Дамасцена. Това е месецът, в който над 100 000 души в България прибират от долината на розите този нежен цвят. Това е месецът, през който хиляди от цял свят идват в Казанлък, в долината на розите, за да видят това малко цвете с най-чистия, с най-трайния и неповторим аромат. Това е месецът, в който от стотици години България се прекланя пред роза Дамасцена. Държавата ни е твърдо против по отношение на приравняването на естествените етерични масла на химични продукти. Просто защото това няма да е вярно най-малкото. Това е нещо, с което нашата държава не би се примирила. Ако има символ на най-чистия и силен продукт от природата, то това би бил маслодайната роза Дамасцена. Розата
националният символ на България.